ακούτε τη συνεδρία να μας ναι. Αγαπημένο και το σώζω. Αμήνες εσύ για διάμψη τα νησί. Thank you.
Thank you.
Austin Dream Theater. Ау, ми то със съвсем различни гледа. Къде? Това на това. Няма време за повече. Няма време. Много стига, нали? Тогава да го подписам и да се свърши. Не имаш време. Имаш време. Е, какво да му отрицам? Аз, ако почнеш да го прикозирам, то ще иде на друга посока. Сега фонове да забравя. Съвсем различно. Ела и си видите, защото няма нищо общо с това. Тук е стопла, ти няма, няма, аз не говори с това поли, аз съм действен. Ми, няма фонда, да му правим си. Не съм опит, за първи път ги пробвам, аз имам другия фонд. Само че още не правим за интензивно. Няма става. Си. Може би трябва да се види отблизо самата работа, защото в екрана, на екрана се получава съвсем различно усещане. Докато тук по принцип има доста интересни нюанси, които са в акварела получени. И е много жив, макар че всъщност по различен начин е изградена акварела, но мисля, че в момента е интересен и показва един стил на акварел, който е, може би, доста легнал и познат в артистичните следи. Probably it's nice to come and see the watercolor from here, because on the screen you don't see, you cannot understand the colors. It's a very specific style of painting. One which requires a lot of experience, and the portrait is really alive, so I would suggest to come and see it here. За да се види хапията. Защото на тези хапия е възможно да стигнеш ти долу. Защото не мога, няма време да остане. А някак използват много с нова камера. Става аз, които са малко. Тук има един камера. Може ли да го светна да видим как ще излезе там? Добре. Се пробвам. Не, не, стой да видим. Чакай да видим, ще пусна по-малко. Не, не, там ме интересува. Много ясно, че става, но как там въобще го виждате, само като някакво. Не искам да го видя как ще излезе там. Еми за до година в живот и здраве, ако имаш, направи една лампа, вземем, сложим или две лампи, да сложим. С светлината сменя цвета. Сменя, да. Защото това е лед. Но да пробваме, защото не сме пробвали никога. Не, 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 топла си, ами тя и сега. Да, да, да. Това е това.